Седмицата на Левски центрира към далечната града, където Мохамед Брахими, в които стои в заложи на трима централни защитници. Претенции за Дуспа. Играта оставена да продължи. Удар на Цунами, струва ми се. Джеймс Етуо. Центриране на Кръстев. Доста слабо изпълнение, но пък топката стига до Георги Милонов, който оцели в ръката от няколко метра футболист в жълто и черно. На пръв поглед балонното центриране на Филип Кръстев. Един от най-талантливите български футболисти в последните години, Филип Кръстев, ще се нагърби с изпълнението. Аргилашки срещу него, безкомпромисно изпълнение на Кръстев в долния тесен ъгъл и Левски побежда. След това много, много хубаво и хладнокръвно изпълнение на Кръстев. В последния момент обърна глезена и прати топката в дясно от Аргилашки, който реши да заложи на плонж в ляво. Сега още един шанс, този път за Илян Стефанов. Много коварна топка, с която Аргилашки успя да се справи в последния възможен момент. Този път разбирателството е на лице. Четирима футболисти в жълто и черно в наказателното поле при положение. Неделев измъкна топката от Краев и сега ще стреля с левия крак. Рутинно спасяване за Михайлов. Цунами. Фалцово центриране право в ръцете на Георги Аргилашки. Сега нова атака на Левски от ляво. Уелтън срещу Джеймс Етуо. Центриране и отразяване с крак на ситуацията. Отново Кръстев и отново на далечната града, където Андриан Краев намери точната позиция. Андриан Краев откровенно забравен. Това не е включва в разиграването Андриан Краев. Шанс за Сундберг сега да стреля. Много мощен удар на Сонко Сундберг и... Мертенс, които бяха тримата футболисти около Уелтън. Това позволи на бразилеца да изчака включването на Краев. Топката дойде изключително удобна за тесния крак на Сундберг.